втора част. Така сега трябва да отида да си приготвя, да си оставя другите неща. И да отивам долу да вечерям, защото скоро ще става късно и трябва да си лягам. Въобще не съм си взела кутия ми се скъсат. Възглавничката. Моята любима възглавничка. Трябва да си взема това сака, може би, защото не знам дали ще се побере едното. Пашката. Сега тук знам, че няма да се побере. Това ще се опитам да сложа в ето този сак. Добре. Ой. Хора, вижте какъв телефон съм. Излезнах. Добре. Готова съм за утре. Куфара ми е тук, всичко ми е готово. Тук си оставям куфара. И просто отивам вече да ям долу, нали? Посено. Така. Слизам надолу. Няма нищо за готвене. Нищо няма за ядене. Добре, ще си платя нещо. Какво искам? Един хот-дог ще си платя, един спрайт. Едно сушаде и едно суши ще си поръчвам. Няма спрайт, ще ли се добре, ще взема сода. Купувам. Хайде бе. Супер, ето ми е храната. Зето, знаете ли какво? Това си го хотя за мама, тъмън ще излиза малко навънка. Да, оттам мога да си взема една храна. Не съм се сетил по-рано явно. Бяха 300 000. Едва ги нямах. Какво ще искам? Добър ден! Добър ден! Какво ще желаеш? Искам един хамбургер. И едно сокче с портокал. Да, веднага. Твоята поръчка ще бъде много готова. Довиждане. Довиждане. Прибрах се. Сега ще изям цялата храна по принцип, защото си взех много малко. Съм дила свиня, ако да направя.
казах, че трябва да се изпия. Ой, вкусна храна, вкусна. Нямам търпение всичко да изям. Бас простичко. Готова съм време. Нека да следвам, защото съм в 8:50 ядох 10 минути, така че трябва да ходя да си лягам. Трябва да спа цял вечер с тази маска, дяволите. Гасям. Всичко ще огася тук. Гасям. Лека нощ на мен. Да. Чао. Сега я трябва да си оправя сака. Така. Ще взема тази поза и тези панталонки и обувчаци. Тук нещо няма нужда. Добре. Георги, децата едва ли ще вземат нещо. Тук друго няма какво да си вземам, тъй че мога просто да си лягам горе и да спа. Утре ще е тежък ден. Да. Чао. Ай. Абсурдно да си оправям дрехите. Просто ще ходя без дрехи. Да, братко, не е добре. Да. Просто трябва винаги да се занимаваме. Айде, мъкни там по малкия брат. Да си оставиш шапката. Ти внимай утре да не дойдеш. Аре бе. Хайде, лека. Дайте. Читам на литература и чувката на тебе. Ти си гаден. Изчакайте за следващата част. Чао!